Ключ тайна 36. Действие без извинения. Млечен път, извиненията те правят беден. Действието те прави свободен. Всеки е чувал този вътрешен глас. Днес не е денят. Уморен съм, ще започна утре. Трябва ми повече време. Но истината е, че извиненията са лъжи. Извиненията са капан, който умът използва, за да поддържа познатата си зона на комфорт. Но ето какво е важно да разберете. Няма идеални условия. Те никога няма да бъдат. Тайна 36 ви учи да действат дори когато не сте в настроение. Когато има страх и когато искате да отложите всичко за утре. Кръстосани мечове, какво ви спира да действате? 1. Липса на енергия. Хората чакат мотивацията и енергията, за да действат. 2. Перфекционизъм. Хората чакат всичко да бъде перфектно, но това никога не се случва. 3. Синдром на жертвата. Когато хората чувстват, че обстоятелствата им пречат да действат, те стават жертви. 4. Страх от провал. Хората се страхуват да започнат, защото се страхуват от провал. Кристална топка, как да действаме без извинения. Ето 5 техники, които ще ви помогнат да спрете да си измисляте извинения и да започнете да предприемате действия. 1. Техниката, правило на 5 секунди, какво да правите. Бройте, 5, 4, 3, 2, 1, действайте. Действайте незабавно, преди умът ви да измисли извинение. Защо работи? Когато действате бързо, мозъкът ви няма време да активира механизма на извиненията. 2. Техниката, мини движение. Какво да правите? Предприемете микродействие, например, отворете лаптопа си или вземете книга. Това действие стартира верижна реакция от последващи действия. Защо работи? Дори най-малкото движение стартира процеса на действие. 3. Техниката, направи го, дори и да те е страх. Какво да правите? Признайте страха си. Кажете, да, страх ме е, но все пак ще го направя. Действайте въпреки страха. Защо работи? Когато признаете страха, той губи властта си над вас. 4. Техниката, без утре. Какво да направите? Ако кажете, ще го направя утре, запитайте се, какво ми пречи да го направя точно сега? Защо работи? Когато осъзнаете, че утре е лъжа, започвате да действате още днес. 5. Техниката, фокус в първата минута. Какво да направите? Започнете да действате, но работете само през първата минута. След първата минута решете дали искате да продължите. Защо работи? Обикновено след минута вече сте ангажирани и продължавате да действате. Блестяща звезда заключение. 1. Извиненията са пречка за вашите мечти. 2. Действайте дори когато нямате енергия, настроение или време. 3. Край на утре. Започнете да действате сега.